Actually спрях другите видеа без да искам. Аз съм много и е нормално да спирам някое друго видео без да искам, така че не ме хокайте, моля ви. Гледайте другите видеа. Да. Нека продължим да се внимаваме. Съжалявам за гадната светлина. Няма къде да ви сложа. С това нека продължаваме. Извинявам се, че не съм с това, което поведе сега нямам ушичките. Добре да ги вземам. Съжалявам. Така. Се чудя какво да си взема, с какво да ще допълним тази визия за Коледа, разбира се. Между другото трябва да си купа спирала, защото Коледа наближава. Спиралата може би ми трябва за Коледа, да си купа. Сега ще ви кажа какво е спирала, да си купа бяла спирала и бяла спирала и бяла, червена, може би ми трябва бяла и червена само. И една, т.е. очна линия, бяла и червена, и ми трябва спирала нормално. И ще бъде с Мили. Ще видим. Между другото, Мили да акшали. Представете си мен с Мили. Акшали не изглежда добре, нали? Акшали, не знам защо вече почвам да казвам акшали. Не знам. Така. Акшали, може би това е един визито, което може да представя сега. И съжалявам, че не може нещо да направим по-интересно, което вие да изкопирате. На Коледа да сте готини, драги, весели, щастливи. Може би от Коледа ще се включа. Не знам дали ще съм на партия или съм у нас. Така че ще видим. Може би ще има коледено украсяване. Между другото хора, извинявам се, няма да. Извинявам се, че ще украсявам толкова късно, но просто нямах време и ще да украсявам толкова късно. Утре ще украсявам на едното място, където ще украсявам. А днес евентуално, ако се навия, или в понеделник, ще украсявам тук, в моята къща. Така че, очаквайте от някъде видео за украсяване скоро. И пускам камерата, не я държа, не шигам се. И чао! Чао!